Здравейте! Имаме мишчица Акме MW18 безжична, която е с гумен скрол, 1200 dpi, рейндж от 10 метра, тегло 58 грама, включена батерия в комплекта една, която е 2A. Три бутона е абсолютно съвместима с всички Windows и Linux. За момента нека видим какво има. Инструкция за употреба. Приятно. Да. Обещаната батерия в комплекта. Както и самата мишка. На допир, като всяка мишка, бутоните са мекички, скролът наистина е гумен. Следвайки указанията, тук трябва да поставим батерията, а това е USB конекторчето, което трябва да се включим в компютъра или лаптопа съответно. Светнахме. Между другото, има доста добър, не е толкова зле, като забърси респонса, добре, съответно не е тиха, но пък бутоните се натискат меко, скрол е удобен, бързо отваря и зарежда, за ниско бюджетен клас не е лошо. Успех, бъдете здрави!